Здравейте отново! Сега ще направим една бърза рецепта, изцяло безглутенова. Всичко ще бъде варено или сурово. Става буквално за 3 минути, много е бърза. Няма да скрия, че аз съм почитател на Raw Till 4 Diet. Тази диета, която е с изключително въглехидрати, ниско мазнина, ниско протеинова, която общо взето състои от това да се храним по цял ден с цялостни храни, основно с плодове и зеленчуци, и вечерта сурови през целия ден, и вечерта да хапнем нещо готвено, комбинирано с нещо сурово. Поне аз така разбирам тази диета, аз така я прилагам. В случая това е леко компромисна рецепта, защото все пак ще използваме около 100 грама кашу, но буквално става за 3 минути, изключително вкусна е. До сега поне аз не съм видял човек, който да не я хареса. Набързо ще ви представя продуктите, които са ви необходими. Наистина става буквално за 2-3 минути и винаги може да реагирате бързо, когато е необходимо да направите някакъв вид ястие, което да покрива тези стандарти. Сега, тук съм сварил безглутенова паста, в случая това са фузили. 100% веган са, не са никак скъпи. Има ги по магазините за около 2 лева, така че всичко е окей и по отношение на цена. Разпределяме ги по-равно. Буквално много бързо сега ще стане тази рецепта. Така. След това преминаваме към соса. За него са ни необходими около 3-4 пресни. През зимата хубавото е, че може да сложим и сушени чушки. Прибавяме кашуто, което е 100 грама измито и изкиснато, и безглутеново, биологично, 100% безглутен мисо натурално. По принцип това е по-скъпото нещо в тази рецепта, но може въобще да не се притеснявате, защото от рода на 10 лева са тези 400 грама мисо и стигат за изключително много време. Ако нямате мисо, спокойно може да използвате и соев сос, но в случая аз ще използвам мисото. Така, същото голямо предимство на този сос е, че може всичко да правим на вкус и после да добавим, ако нещо не ни харесва. Това количество мисо за мен е достатъчно, около една връшна чайна лъжичка за тази рецепта. Добавям вода. Внимавайте да не сложите много вода, винаги може да добавите след това. И в случая една малка лъжичка самардала. Даже още малко сложих. Така. Ами това е общо взето. Сега блендираме и сосът ни е готов. Това е общо взето. Количеството, което в момента ви показах, стига за около 4 порции, т.е. един пакет спагети за около 4 човека, или в случая, както се храним аз и жена ми, ще ги задем всичките, защото общо взето
Когато се спортува активно всеки ден, не трябва ти повече въглехидрати, поне според начина на живот, който аз спазвам. Поръсваме соса. Сипваме соса. Така. Двете порцийки. Добавяме маслините. В случая са стафидни натурални маслини. Моите любими. Които предварително сме изкиснали във вода, за да може да изкараме солта от тях. Добавяме магданоза. И ви гарантирам, че няма да има човек, който не се влюби в тези спагети. Разбира се, човек, който обича паста. Ето резултата. Това е.